Ела, баджо. Готов ли си? Да бе, даже и видео правим с мопеняци. Това е добре. Ще правиш видео в тази тежка обстановка. С аз, Григорий Разбирачев, Камен и Коси операторчето. Коси оператор. Коси операторчето. Ще не ми взимай патента. Патента къде така си ги снимава всичките. Казах ви на хоризонтално да снимате. Не ми взимай патента, бе. Ето. Ама виж как се върти и вика, айде. Бра. Кукалища, както казва на Камен един приятел. Кукалища. Аре бе, клекни малко бе, ела бе Камен. Колко толкова са? Колко викаш толкова? Ти? Какво аз? Давай. Да за панал. Са клипче ли правиш? 3 риби съм панал на кръс. Да? Да бе. Айде то, бе. Ей, Гришо, за първ път метода те бие, бе. Как така не... Внимавай, я го пази да не се излупа. Да не се излупа. Ела оператора. Я отгоре ги пускаш, защото е много рисковано, братко, казвам ти. Ча да видят за какво става дума. Баджо, стига долу, нали бе? Ел тук ела. Мани, че се прибиеш. Ел тук снима. Ел тук ела бе. За първ път. За първ път. Това е. Пак прилича рибо в тежко време. Тежка обстановка.